След края на двубоя с Македония Георги Петров, разговаряме с старши треньор на тима Николай Киров. Господин Киров, първо впечатленията ви от този двубой? Мисля, че една идея по-добре от предния. То се касае за изнасяне на топката, владеене на топката и първично изнасяне на топката. Малко повече проблеми в последните 30 метра, където ни опозоторихме ситуации, които имахме доста, особено през първата част. Явно трябва да наблегнем на работата и там, защото доста ситуация. Не може вече втори добой в момент, в който владееш инициативата, владееш играта и допускаш гол в твоята врата. Трябва да се реализират тези ситуации, за да се успокоят още по-бързо нашите състезатели. Вижда се, че има още доста работа, която да свършим до началото на шампионата. Чисто физически доволен ли сте от отбора до момента? Дано нямаме проблеми там, тъй като виждате, че почти всеки двубой доста хора играят по 90 минути, което не е най-добрия вариант при тези контролни срещи. Трябваше евентуално последните две контроли хората да играят 90 минути, а на няколко човека, и то доста, не няколко, им се налага от първата контрола да са вътре на терена 90 минути, но там да нямаме проблеми в последната контрола, тъй като групата ни е доста малка, а и не виждам човек, който да се присъедини в момента към състава тук. И накрая отново единотивно ще отбеляза Вини Триболе с два гола. Доста положения създаде тима днес. От тази гледна точка, какво е вашето мнение? И те затова са на лагера. Получават своите шансове в контролите. Вече от тях зависи абсолютно всичко. Кой по-бърз начин вече ще остане трайно в първия став, тъй като по принцип тяхната задача е да се развиват в мъжкия футбол на този етап във втория отбор. Но някои така момчета показват, че качества, че имат нужните качества след половин една година да бъдат в първия състав. Ще продължаваме да им даваме тези шансове, когато се приберем в България. Благодаря.